Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал. Днес ще ви отведем на едно незабравимо пътешествие до една от най-предпочитаните дестинации за екзотична почивка в света – Малдивите. Кристално чистите тюркоазени води, белите плажове и цветните коралови рифове несъмнено ще ви впечатлят. Останете до края на това видео, в което ще ви представим 10 най-добри места, които да посетите в Малдивите. Номер 10 – остров Малфуши. Малфуши е красив остров в Малдивите с общо население малко над 2000 души. Туризмът движи местната икономика с над 50 къщи за гости в региона. Районът е световно известен със своите пясъчни бели плажове, син океан и примамливи коралови рифове. След цунами през 2004 година районът претърпява мащабно преструктуриране, като по-голямата част от населението преминава от риболов към пряко заето в туристическата индустрия. Тук гостоприемството е сърдечно, плажовете са зашеметяващи, а тропическият климат ще ви създаде ваканционно настроение. Остров Малфуши е популярна дестинация за пътуващи, които искат да се докоснат до Малдивите без да натоварват бюджета си. Номер 9 – остров Тодо. Тодо е доста уникално място, когато става дума за обитаемите Малдивски острови. Това е предимно селскостопански център, а не географски част от атол. Въпреки това е невероятна ваканционна дестинация с овощни ферми, плажове, плискаща се тюркоазена вода и жизнена гостоприемна общност. В Тодо пътуващите могат напълно да се насладят на бягство, далеч от всяка цивилизация и да се запознаят с местния начин на живот. Малкият необитаем остров Мадживаро, заедно с пясъчния си бряг, се намира близо до остров Тодо. Номер 8 – остров Алимата. Думата Алимата първоначално е означавала женско лице. Островът, погледнат отгоре, днес има форма наподобяваща тази на сърце. Той притежава плаж от фин бял пясък, който навлиза във водите на Малдивите. Заобиколен е от красив и цветен коралов риф, обитаван от стотици видове риби. Алимата е перфектната комбинация от почивка на плаж с най-белия пясък и наслада от незабравими изживявания, от гмуркане до десетки спортни дейности, които могат да се практикуват на острова. Един от най-известните канали за гмуркане, Майро Кандо, е тук и е добавен към списъка на одобрените от правителството защитени места за гмуркане. Майро Кандо също означава море от акули на езика на Малдивите. Номер 7 – остров Тулагири. Тулагири е най-доброто място за перфектно тропическо бягство. Малък остров с дължина 300 метра и ширина 200 метра. Топли сини лагуни, опащащи невероятен тропически морски живот. Намира се в атола Северен Мале и отнема 20 минути с моторна лодка от международното летище Велана. Островът е известен като рай за влюбените. Събужда душата с успокояващите мелодии на птици, носени от ароматния бриз, от ослепителния океан над вашата пишна частна водна вила. Възхищавайте се на нежните вълни, измиващи фините бели пясъчни плажове до предната част на стаята ви. Номер 6 – Холхомале. Остров Холхомале се намира в южната част на атола Северен Мале и е една от най-търсените дестинации сред пътешествениците и младоженците от цял свят. Изкуствен остров, както съществуващите, така и бъдещите изисквания за търговски индустриални жилища са изпълнени, възникващи в Мале. Този остров предлага удобен и луксозен престой на туристите. Той е популярен с красивата си среда, бели пясъчни плажове, тюркоазени води, кокосови горички, приключенски спортове и апетитни малдивски морски дарове. Накратко, този пленяващ остров има по нещо за всеки. Номер 5 – остров Вадху. Остров Вадху, разположен на Малдивите, е живописна и известна дестинация, известна със своя хипнотизиращ природен феномен, наречен морето от звезди. Това очарователно явление е причинено от уникална комбинация от биолуминесцентен фитопланктон, който обитава във водите около острова. Периодът от юни до октомври е най-доброто време да станете свидетели на тази прекрасна и уникална гледка. Феноменът е най-видим през нощта, когато тъмнината наоколо позволява светлината да блести по-забележимо. Всичко, което трябва да направите, е да размърдате водата съвсем малко, за да могат фитопланктоните да разпръснат разкошната си синя светлина. Номер 4 – атол Аду. Аду, атолът във формата на сърце, се намира в най-южния край на Малдивите и е дом на някои от най-разнообразните природни местообитания в страната. Със своите големи острови, уникална география, процъфтяващо население и дълга история и култура, Аду се откроява като дестинация, която безпроблемно съчетава природата с развитието. Град Аду е разделен на 6 района и е най-старият населен атол на Малдивите, като остров Мидо има следи от селища още през 2000 година преди новата ера. Номер 3 – атол Баа. Дом на около 250 вида корали и 1200 вида риби, включително мантии акули, както изобилие от морски костенурки и делфини, кораловите рифове на атола са истински горещи точки на активност и океански живот. Атол Баа е определен от ЮНЕСКО като биосферен резерват, което го прави целогодишно привлекателно за гмуркане, шнорхел и гмуркане на процъфтяващ коралов риф, както и за наблюдение на по-големи морски видове като делфини. От юни до ноември обаче е оптималното време за среща с изключително изобилния
местния морски живот. Номер 2. Атола Ри. Образуван от обширна лагуна с овална форма, осеяна с рифове, атолът се намира на 100 км западно от столицата на Малдивите и е известен със своите великолепни плажове и гмуркане от световна класа. След атола Кафу, Ари е вторият най-популярен атол на Малдивите. Богатите на хранителни вещества води привличат големи морски същества от открития океан, където китовите акули и мантите са основни атракции. Тъй като гигантският атол е един природен обект, той е разделен административно на две части – северен и южен Ари атол. По време на специалните сезони богатите на планктон води, течащи през канала към атола, привличат пелагични видове, а с тях и гмуркачи от цял свят. Южен Ари остава едно от най-добрите места в света за наблюдение на китови акули, които патрулират целия външен риф целогодишно, докато някои части от атола Северен Ари са любимите местообитания на акулите чук. Номер 1. Мале, Малдиви. Град Мале е столицата на Малдивите и се намира на южния бряг на атола Северен Мале. Мале е най-предпочитан за търсещите меден месец, двойки и любители на водните спортове. Градът е природен рай с буйни острови и снимки на перфектни пейзажи, които са абсолютно удоволствие както за очите, така и за сетивата. Можете да избягате от шума и суетата на света в това естествено убежище, което има лагуни с палми и най-успокояващата среда. Град Мале е благословен с множество атракции, вариращи от живописни паркове до музеи и някои от най-прекрасните художествени галерии. Освен това има изкуствен плаж, където можете да се насладите на много вълнуващи водни спортове, като плуване, каране на каяк и уейкборд. Тук се намира и старата петъчна джамия, която е най-старата джамия в града и е известна с прекрасната си архитектура. И така стигнахме до края на нашето видео, където ви представихме топ 10 места, които си заслужава да посетите в Малдивите. Несъмнено неговите бели пясъчни плажове, изкрящо синя вода и красиви залези го правят идеално място за посещение. Най-хубавото е, че привличат тези, които искат да релаксират и искат да получат едновременно с това адреналин с многото водни спортове, предлагани тук. Надяваме се, че това видео ви вдъхновява да планирате своето следващо приключение тук. Благодарим ви за гледането. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересни дестинации в света.